Проектът България On Air доказа, че това е необходимата медия на нашето време, която отговаря на изискванията на зрителите от 21 век. Освен с модерната си стилна визия, благодарение на динамичната програмна схема, това е медията, която информира винаги и на време за всичко в сферата на икономиката и политиката в страната и света. За мен е удоволствие да поздравя с третия рожден ден ръководството и екипа на телевизия България On Air. Държа да отбележа, че телевизия България On Air и телевизия Черно море запазиха традициите на екипната работа, създадени още от времето на телевизията майка МСАТ. И съм убедена, че това е нашият билет за успех. Още веднъж, честит рожден ден на най-добрата българска бизнес-медия България On Air. Колеги, честит трети рожден ден на радио и телевизия България On Air и от Алфа Радио. Пожелаваме да бъдете все така успешни и пълна победа в ефира на България. Честит рожден ден, скъпи колеги! Телевизия България On Air има защо да празнува с удоволствие своята трета годишнина. През последните три години България On Air се превърна не само в телевизия, която запълни една ниша на телевизионния пазар, но и в телевизията на бъдещето, защото бъдещето е на интелигентните хора, а телевизия България On Air е за интелигентните хора. Честит рожден ден, колеги! Пожелавам много късмет, професионални успехи и на фокус! Скъпи колеги от телевизия България On Air, честит трети рожден ден! Желая ви още 100 пъти по толкова, специално на отдел спорт, повече спортен хъс и злоба и само напред и нагоре! Честит трети рожден ден, колеги! Бъдете здрави, бъдете усмихнати, сплутени и все така целеустремени! Уважаеми колеги, честит рожден ден! Ние всички, които работим за различни медии, сме свикнали да възприемаме рождените дни отново свързани с работа и с нещо, което трябва да се изработи. Отделно от това, рождените дни са и повод да свържем тези моменти с наши лични такива. Какво е било в началото, как е проходила телевизията, какви сме били самите ние тогава, каква е била програмната схема. Пожелавам ви след години да имате единствено и само хубави спомени от работата си за една от най-сериозните авторитетни медии у нас – България On Air. Честит рожден ден! Скъпи колеги, пожелавам ви още много дълги години да запазите, да съхраните и да развивате модерната визия на единствената телевизия в България, която има професионална и икономическа насоченост. Пожелавам ви да сте здрави, да сте усмихнати, да сте смирени, но и да сте уверени. Пожелавам ви по същия начин и със същата сила да обичате това, с което сте избрали да се занимавате. Честит рожден ден! Навършването на 3 години е важен момент в развитието на една амбициозна телевизия, устремена към висините. Пожелавам ви в следващите 100 по 3 години да сте все така целеустремени, все по-мъдри и верни на магията, наречена телевизия. Честит рожден ден, България On Air!